Американският рапър Еминем се ражда на 17 октомври 1972 година. Рожденото му име е Маршал Брус Матърс III. Никога не е познавал баща си, защото той изоставя него и майка му, докато Маршал е едва бебе, а през годините спира всичките му опити да го намери. В резултат на това е отгледан от майка си, Дебора Матърс. Дебора никога не успява да задържи работа за повече от няколко месеца, затова двамата с малкия Маршал често се местели, живеейки предимно в общински жилища. В резултат на това Маршал сменя училищата си 2-3 пъти в годината, което било най-тежкото за него от ситуацията. Еминем нямал близки приятели. Навсякъде се държали с него като аутсайдер. Като ученик го стуквали редовно в тоалетни и по коридорите на училищата. А според текстовете на неговите песни, майка му е била пристрастена към определени лекарства и освен малтретирането в училище е бил подложен на физическо и емоционално малтретиране и вкъщи. Еминем бил слаб ученик. 3 години повтарял 9-ти клас, докато на 17 не напуснал училище. Въпреки това, винаги имал особен интерес към английски език. Винаги му се отдавал. Четял дори речници, от които да научава нови думи. Като тинейджър открива начин да изразява себе си чрез подемащия нов жанр – хип-хоп. Бил особено заинтригуван от любимата си група – NWA. Въпреки че по това време рапърите били само черни хора, той често участвал в рап батълите на Детройт, въпреки бялата си кожа и сините си очи. Именно на тези батали доказва таланта си, бързо се превръща в един от най-уважаваните underground рапъри. Точно тогава приема сценичното име M&M, което е просто заигравка с инициалите му. Малко по-късно започва фонетично да се изговаря като Eminem. По това време, за да свързва двата края, Маршал работел най-различни неща, опитвайки се отчаяно да бъде забелязан и да му предложат музикален договор. В този период се среща с Ким Ан Скот, а през 1995-та им се ражда дъщеря Хейли Джейд Скот. Раждането на Хейли го мотивира допълнително и Еминем издава първия си независим албум Infinity. Въпреки че албума показва невероятните му умения, нискобюджетното издание не успяло да излезе на печалба или да привлече повече внимание към него. Следващата година обаче историята е коренно различна. Издава албума The Slim Shady, който е открит от Доктор Дре, легендарният рапър, който е основател и продуцент на любимата рап група на Eminem – NWA. След 2 години съвместна работа през 1999-та издават втори The Slim Shady, който жене мигновен успех, продава над 3 милиона копия. Оттам нататък за музикалната му кариера нямаме какво да кажем, защото Eminem е просто жива легенда, която твори до ден днешен. В личен успех обаче нещата не стоят толкова розово. След като се с Ким се женят през 1999-та, се развеждат през 2000-та, но връзката им продължава до 2006-та, когато отново се женят. Малко по-късно отново се развеждат и следва публичното дело за попечителството върху дъщеря им Хейли, а по това време Еминем се пристрастява към алкохола и приспивателните, като в края на 2007 се разминава със смъртта за 2 часа, когато предозира и е приет в спешно. В началото на 2008 успява да преодолее пристрастяването си и се връща към записването на музика. Издава първият си албум за последните 5 години – Relapse. След това през 2010-та издава и албума Recovery, който е доста автобиографичен и разказва историята му за борбата с алкохол и наркотици. Без капка от съмнение можем да кажем, че Eminem е един от най-талантливите и успешни рапъри на всички времена. Той е един от хората, които помагат на рапа от underground жанр да влезе в мейнстрима само за десетилетия. Към момента, след 7-те си албума и 15-тината си години опит в музикалния бизнес, можем да кажем, че Eminem е много по-зрял артист.